Правя това видео, за да информирам за видеото. Пастор Марк Брънс, духовни дипломати, защита на правата и свободите в Южна Корея. Този документален филм изследва значима международна мисия в Южна Корея, фокусирана върху духовната дипломация, демократичните принципи и универсалната защита на основните човешки права. Ръководена от пастор Марк Брънс, духовен съветник на президента Доналд Тръмп, изтъкнат духовен лидер и застъпник за междурелигиозно сътрудничество, глобалната инициатива, известна като духовни дипломати, действа отвъд националните граници, за да насърчава мир и разбирателство чрез диалог, основан на споделени морални ценности. Международната делегация на ОАТРА, представена от своя президент Марина Овцинова, САЩ, и доброволеца Маркета Вачкова, Чешка република, се присъединиха към тази 4-дневна мисия по лична покана на пастор Марк Брънс. Видеото документира работата на духовни лидери и международни наблюдатели, които участват в мирен диалог и междукултурно взаимодействие с цел да се обърне внимание на предизвикателствата, пред които са изправени религиозните общности и свободата на изразяване по света. С участието на гледни точки от религиозни лидери, защитници на човешките права и международни делегации, тази презентация разглежда ключовата роля на духовната дипломация, инициатива, подкрепяна от междурелигиозни лидери, като подход за изграждане на мостове, които надхвърлят политическите граници и рамките на публичните политики. Чрез задълбочен разговор и взаимно уважение, делегацията демонстрира как диалогът, основан на споделени ценности, като състрадание и достоинство, може да насърчи разбирателство между народи и култури. По време на мисията пастор Брънс връчи значката духовен дипломат на преподобния Деймиан Дънкли, председател и президент на Федерацията на семейства за световен мир и обединение в САЩ, в признание на неговата отдаденост на духовна дипломация и служене на човечеството. Американският пастор Грег Лок също участва в тази мисия в Южна Корея. Пастор Бърнс го приветства като духовен дипломат и подчерта, че пастор Лок продължава тази глобална мисия, разширявайки я към други държави, като Тайван, където предава послания за мир и мъдрост на световни лидери. Кадрите улавят кръгли маси, посещения в общности и размисли върху универсални теми, включително религиозната свобода, защитата на човешките права и значението на демократичните институции за опазване на основните свободи в световен мащаб. Тази презентация се предлага като образователен ресурс за всички, които се интересуват от междурелигиозно сътрудничество, международни отношения и глобалния дебат за основните свободи и човешкото достоинство. Пастор Бърнс кани всички заинтересовани да участват в международната междурелигиозна конференция Единство в свободата, възходът на духовните дипломати. Това събитие ще бъде откриващата конференция от поредица, организирана на платформата на ОАТРА, като част от проекта Универсално зърно, и ще събере глобални духовни и обществени лидери, както и всички, които желаят да допринесат за изграждането на свят, основан на мир и защита на основните човешки права. Международната междурелигиозна конференция Обединение в свободата, възходът на духовните дипломати е насрочен на 22 януари 2026 година и ще се проведе в комплекса на Капитолия, Вашингтон, окръг Колумбия. За повече информация относно духовни дипломати, посетете линка в описанието.